Благодаря за въпросите ви, скъпи приятели. Ивайло Чернаев задава един интересен въпрос. Има ли летни и зимни гуми в Формула 1 по време на сезона, предвид факта, че някои от състезанията се провеждат на много горещи писти, други при далеч по-лошо време? Не, няма летни и зимни гуми. Гумите са съвършено еднакви в всички състезания от сезона. Разбира се, с някакво развитие, но то не е свързано с температурата. И голямата игра е в това да успее отбора и пилота да накара гумите да работят добре, било при много висока температура, да не прегреят, да не се износват твърде много, било при много ниска температура, да бъде достигната бързо оптималната температура, да не се износват. Изобщо тук е в огромна степен ключа към успеха в ръцете на екипите и на пилотите за това как да накарат гумите, които са едни и същи в огромна част от сезона, да работят добре на различните писти при различни условия, защото и самите писти имат различни характеристики, различно е така, износването на гумите на всяко едно трасе, температурите са различни, вятър е различен и какво ли не, какво ли не. Гумите не са различни, примерно не ви изпращат пирели някакви по-специални гуми на състезанията, където се знае, че ще е много горещо. Просто всичко е в рамките на работата на отборите. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.